Леле, мале, който и нещо. Да, прилича на оно и нещо. Който и нещо. Как си, колата? Малко кръвчица, ама то така. Кръвчица, да, нормално. Нормално. Виждам, че ти е черен поглед. Аз съм такъв. Мен и него го хващаш. Много го обичам. Ангели сте. Фанах бръзичката обаче, връхчето. Точно се гепнах. Мерси, че ме посъветва и това ме отклони от други такива фаталистични мисли, самоубийствени да мисля. Такива човек.